Аз съм Гени Веригата. Разкажете ни какво е необходимо, за да се направи един мотосъбор. Какви условия са необходими? Първо, празна глава, да се фаниш с тази работа. После да се намери подходящото място и нататък по закона за лицата и семейството и обществените събрания. И късмет, че като направиш нещо, да ти дойдат хора, да го посетят. Общо това е. Спонсорите се разбират от само себе си. Това е кратко, ясно и по същество. Ако искате да правите мотосъбор, не го правете. Колко са рокерските клубове в Плевен? В Плевен в момента са два официално регистрирани клуба и мисля, че има още две, така да го наречем, приятелски групи, кръгове по интереси. Това е за Плевен. Иначе в България им загубих бройката, над 40 клуба са. Горе-долу какво се случва на един рокерски събор? Какви са мероприятията, които се организират? Елате и вижте. Няма да ви казвам, но сутринта ще имате спомени до гроб. Какво е необходимо, за да членува човек в рокерски клуб? Значи това зависи от клуба. В смисъл такъв, всеки клуб си има собствени правила, собствен устав за вътрешния ред и съобразно тях, както си е по закон, нали, се събират членовете на клуба. Ние специално, за разлика от другите, сме МТК, мототуристически клуб. При нас това означава, че не е задължително да имаш мотор. Важното искаш да занимаваш с туризъм. Естествено, мототуристически означава, че има мотоциклетна или автонасоченост, нали? Не е пеши туризъм, но MC, мотоклуб, там е задължително да имаш мотор. И ние сме по-широк диапазон на членове имаме, като подбор имам предвид и както навсякъде това е важното е да спазваш устава на клуба, да си го приемаш и да го спазваш. Всичкото другото си като навсякъде, по всички други официално регистрирани организации. Какво е нещото, което обединява хората, каращи мотори? Ами това нещо се променя с годините. В началото това е съчмата в главата, после си избиеш комплекса и си окажеш какъв си мъжага. Ако оцелеш, разбираш, че нещата в живота има и други неща. И в момента нас лично обогатява дословно и буквално хапването и пиенето с приятели, които се виждаме рядко, но пък са от сой и си струва да се срещнем. Вие от колко години карате мотор? За съжаление, миналата година по технически причини се принудих да си продам мотора, като направих сметка, нали, човек в такива моменти преоценява нещата. 27 години карам мотор. И то при положение, че съм почнал късно. Почнах всъщност на 24 години. Си купих мотора. А какви технически параметри трябва да има един мотор, за да се нарече рокерски? Има градски мотори, които не са точно това, което виждаме тук. Значи, повдигате въпрос и искате да ви отговоря с 3 приказки, нещо за което мога да ви говоря 3 часа. Първо ние не сме рокери, ние сме мототуристи. Използваме думата, понеже е по-кратка. То такава дума в английски език няма. Или ако има, тя е от староанглийски, означава разрушител на стари сгради. Те са байкърс, мотоциклетисти. А ние го използваме, понеже е по-кратка думата. Така, въпросът значи беше на какви параметри трябва да отговаря кое? Един мотор. Така, няма ограничения. Практиката доказва, че най-добре пътуват между 5 и 7 мотоциклета еднотипни. Значи може да си бъдат и за Симпсони, може да си бъдат да се разбират по кубици, да си събират по менталитет, защото някои обичат ръчката, други обичат бавното каране, нали, спокойното каране. Зависи си от хората. А пък специално това да се наречеш рокер според нашите разбирания. Има един филм, който на мен е адски досаден, Следата на сянката, но в него има следната велика мисъл. Кога викаш да стане рокер? И он не му дава рамката. Когато това стане на мотор. На времето ние сами си правихме моторите, сега новите ги купуват и не мога да кажа как ги усещат. Аз лично никога не бих навил ръчка тук да ми пищи двигателя и да плаче с кърви сълзи, след като защото съм го направил сам. Той като има пари да си сменя частите, го прави сега, какво да правим, да кажа. А музиката дали е свързващо звено? Общо взето чалга рокер няма. Мотоциклетизма
като сега няма да се забивам в историята на мотоциклетизма, но втората вълна съвпада с времето на рок-н-рола, така че слушаме главно рок-н-рол. Класика, сега съответно с метал стиловете и прочи с примеси, но не е категорично метал или нещо. Ние просто слушаме хубава музика, така каквато ни харесва и не чалга.